като дойде тук и неочаквано просто дойде чукна, нали, аз си отворих, вика, ще ви кажа, вика, едно нещо, вика, обаче, вика, не се притеснявайте, вика, искам да сте спокойна, вика, и аз викам, добре, викам, кажете, и тя вика, еми, ще ви кажа, вика, но вика, първо вика да ви покажа другото бебенце, вика, снимките, и аз викам, какво бебенце, и тя ми показва снимките, нали, и вика, спокойно, вика, тя не е болничка, вика, здрава е, вика, и тя също вика, много хубаво бебенце, вика, но вика, така, вика, разбрахме, че вика, чрез тия гримнички, вика, нали, че може, вика, бебетата да са разменени. Почнах да ребя, в смисъл, разстроих се много. Ден и нощ, откакто разбрах това нещо, нито спа, даже изобще не ям, нали. Аз, откакто го разбрах това нещо, изобще нищо не ме вълнува мене. Изобще само постоянно съм в мисли в това нещо. Това, което можем да кажем, е, че има съмнение, че това се е случило, и в момента, в който аз разбрах за това нещо, това беше миналата седмица, веднага разпоредих да се извърши една вътрешна проверка и съответно уведомих полицията, които започнаха съответно досъдебно производство, организираха, проведоха различни следствени действия, включително няколко пъти ни разпитваха и целият персонал, който беше ангажиран в ражданията, и с така нетърпение очаквам да видя какви ще бъдат резултатите от тази проверка, за да разберем какво точно се е случило. Че са заменени малки деца по голямо столично болнично заведение. Към настоящия момент единствената информация, която мога да ви предоставя с личното разрешение на наблюдаващия прокурор, и че са разпитани в рамките на седмица 28 човека, приобщени са биологични материали от майките на двете деца, като от назначената и изготвена по делото ДНК експертиза е установено, че децата вписани в актовете за раждане, че родителите вписани в актовете за раждане на двете деца не съответстват на биологичните такива, именно, че две деца са разменени при изписването от болничното заведение. Към настоящия момент се извършват множество действия по разследването, делото отново е върнато в полицията, като са оказани допълнителни разпити на обща група свидетели, за да установим пълнота, фактическа обстановка и причините, довели до размяната на двете деца.